Здравейте, с канал 4. Тук при нас на гости в една колаборация сме с три мазета, за които вече ни чухте с един така разговор за Оскарите в нашето студио и в тяхното. Здравейте, момчета! Здрасти! Здрасти! Здравейте! Аз съм Вики и с рубриката Критикаст днес ще си говорим за социалните мрежи, медии, начин по който израстваме или не израстваме с тях от база на нашия така чисто поколенчески опит, който ще разгледаме. Извинявайте, аз не ви представих. Бой съм аз, Георги. Така че да, но това е за което може да се очаква днес. Как да почнем? Искате ли вие чисто хронологично да видим? Или... Къде започна всичко? Да. Ами добре, аз като си говорихме за тази тема, просто започна да си мисля. Главно ли за израстването? И понеже сега в нашия подкаст сме по-дърти, във вашия подкаст е по-млади. Чакай, Боби, да сме толкова стари. Да. По-сравнително, казвам. Нали? Беше интересно да разбера и при вас как седат нещата. А и просто така от време на време, като се сблъскаш с някакви младежи така навън и света и ми прави впечатление колко по-различно в някакъв смисъл е тяхното държание. Да. Просто защото, наречем, ние като бяха малки, нали, интернет съществуваше, обаче беше лукс първоначално. След това го имахме, но беше вкъщи на компютъра. Да. И след това вече, нали, на телефона ти, докато стигна интернета, ние вече бяхме студенти. Вече много големи. Пък и уместно спомен, че все пак това беше някаква част, поне да кажем от социалния живот, то беше някаква част, която те допълва, помага ти по един друг начин. Не беше основата, не беше кора на нещата. Защото сега, поне моето мнение, че много... Твърде много разчитаме на всичките тези медии. Тоест, както си пеше в една песен, нямам, какво беше, кажете ми какво е времето навън, защото нямам интернет, където беше на Григовър. Така че сега твърде много дигитални станахме, твърде много разчитаме на тези неща, което има си и плюсове и недостатъци, но сега си поговорим за това тук. Да, аз мога да кажа, нали, като явам представител тук на по-малата част. При мен, значи, моя първи спомен е, че на мен ми купиха компютър, наистина, както преди това си говорихме, някъде в първи клас. Аз вече имах, нали, такъв настолен компютър. И дядо ми го купи, за да слушаме класическа музика и да гледаме фигурно пързаляне. Това беше. Аз беше ми позволено само да сядам след обед в 5 часа, да гледам в YouTube, нали, тогава открих тази мрежа. Но също така искам да кажа, че моите пък по-лични, вече като имах право самостоятелно да гледам и ако може не, нали, фигурното пързаляне, балет, естествено, но нещо по-така, което да го усещам, като съм, нали, на 10. Това е първото нещо, което направих, е да си направя профил в тази мрежа Ask FM, която беше тогава, когато аз бях на 10, ще ви кажа, и в V-Box. И мога да ви кажа, че моя социален живот тогава беше много бурен, защото с Ask FM никога не си представях, нали, това е точно форум за въпроси и за отговори. Човек влиза, има някакъв въпрос, някакви дискусии, но само това, никакви снимки, никакви такива настроения, състояния. И това беше страшно любопитно за мен. Нямаше някаква адекватна търсачка, нали? Но тогава си спомням, следях там някакви момче и момиче, обаче имам такъв спомен, защото имаш, и тогава си замислих и, нали, колко сега, като сравняваме, има толкова повече снимки, нали, в мрежите, които има, тогава имаше една снимка. И аз много искам да разбера с този човек, защото му чета нещата, нали, чета какво пише и така нататък. Обаче не мога да го видя и гледам само една снимка, малка, я увеличавам. И това ми е останало много така като спомен. Пък V-Box, другото да кажа, че там постоянно беше, нали, имаше топ 10 клипчета и влизах там и ги гледах и видях и коментирах. Значи коментирах абсолютно всеки един клип. Това беше моята критическа кариера, която започна, нали, с такова. Така че и това беше много, първо, много консистентно, това е всеки ден. И второ, за мен беше страшно такова преживяване на общност. Това е, да. Те дори това са пак са така малко протосоциални мрежи, защото реално нямат почти нищо общо с повечето, които са популярни днес. Нали, на много базово ниво имат общо. Форумите повече, доколкото разбирам, нали, Ask FM е някакъв форум. Да. YouTube, така да, V-Box, така да кажа. Зачително по-малко. Обаче, ето, ние дори като бяха малки, значи YouTube е започнал 2007 или 2008 година. Ние вече тогава сме били завършващи училище. Значи, аз си спомням, когато, може би, моят първи такъв експириенс, който беше с баш социална мрежа, което може, речем, официално social network, беше точно MySpace. Значи, това беше, ако ти каза прото вариант, може би това е първоначалният вариант, нещо, което трябваше да е Facebook. Тоест ти си правиш акаунт, има си нещо.
То ти даваш една страничка, точно, на която ти слагаш каквото искаш. Нали, говоря снимки, музика, да... имаше изключително много underground банди, темпо, артисти и тем подобни неща, които това им беше портал към света. Примерно, чуя за някаква супер странна, примерно, пънк банда или нещо такова. И нищо чудно тези хора да имат мешка. Една друга малка банда, не знам дали знаете, Arctic Monkeys, са започнали оттам. Стига, бе. Оттам стана известни. Няма представа. Също и редица рапър, имаше един рапър, който имаше близо, всеки ден се правил нов и нов такъв MySpace page и буквално е спамел хората с това. Така че, поздрави за тези хора. Може би, това вече може би когато са били вече към на умирачка тези платформи, но като цяло бяха супер силни. Супер силни бяха и много мои познати имаха и директно си направиш такава страничка. Буквално той е като апликация. Седиш, лепиш неща, слагаш си ги, пишеш си и беше уникално. Примерно, изтегли си някаква MP3, която тебе те кефи. Примерно някакъв микс. Песнеш го там и Боби мога плене да го натисне и да си тръгне. И това е нещо, което е нещо като прототипа на Facebook страницата ти. И беше много готино, защото разбираше супер много неща за хората. Буквално браузваш неща. Тук тогава нямаш алгоритми, които ти казват този човек. Всъщност, искаш ли да лайкнеш този човек? Какъв е този? Директно просто е меш. Супер рандом. Както може би първоначално и VBOX. Ти като отвори тази VBOX. Значи, за първ път, когато видях тази платформа, аз тогава ходих по компютърни клубове, си спомням. И тогава имаше едни компютърни клубове Матрица, които бяха едно голямо хале с близо, да кажем, 500 компютъра. Буквално влизаш вътре и вътре е тотално друг свят. И там нали, хората най-често ходят, играят игри, интернет и такива неща. Най-странните хора, които бяха там, бяха едни лелички. Които седнали там, буквално седяха като на кафене. Тоест пушат, пият кафенце вътре. Двете си говорят и аз тогава бях шокиран. Влизат в VBOX и гледат... Тогава ми направих впечатление. Сега ти как ползваш YouTube? Браузваш нещо, пише си го. Тогава те просто отиваха на последно качени и браузваха абсолютно всичко. Това бяха в годините на Big Brother и някакви възможни рипове на идиощини, които бяха качвали. И буквално те седяха, скроваха като обопобъркани и си коментираха някакви неща, буквално като клюкарки. Седяха, гледай какво си. Беше супер абсурдно. Аз буквално седях от тях супер, да кажем, обърка. Как това им трябва? Защото аз, примерно, моята лойка, искаш си потърсиш нещо, браузна си го, гледаш си го, край или гледаш нещо подобно. Не просто всичко, защото там беше като някаква цяла библиотека с дивотиви. И просто като фанеш. Така че... VBOX е една колака, която все още си оттара. Но, да. А ти едно време намисля, между другото, да, едно време, като имаше компютърни клубове. И тогава... И ето, да, и ти засекла, нали, поне крайната малко част на цялата тая ера. Но тогава момчета, нали, отиват и играят игри, естествено. А по-комичета отиват и си чатят. Което за нас пак беше много странно, защото ти събираш стотинките да отидеш там да постреляш половин час. И нали гледаш някаква двойка си и гледа букви. Но е също толкова заинтересована, колкото тебе. Даже понякога е по-заинтересована. И при мен се чудиш, какво толкова си чата? Защото също беше и едно време, когато беше с тия картите, които си купуваха за интернет. Ти за какво би си ползвал тази карта? Да си изтеглиш музика, филми, снимки или каквото и да е друго. Но, примерно, много други хора ползваха за чат. Имаше някакви, примерно, на по-възрастните сестри, на някакви мои познати. Така, буквално си ги спомням. Седнали пред един компютър, гледат чата и седят и психасват. Лека по лека и ние го разбрахме какво е това. При наличието примирката. МРС. Но лично аз много не го ползвах. При вас знам, че при твоето... Те е непознато. Да. Това беше един стар чат клиент, с който можеше да влизате в групи, Slack, не знам дали използвал. Да. Почти също е. Обаче, то му е протоварианта общо взето. Slack доста имитира нещата там. И затова има прямо хаштагове там в каналите. Това беше на мирката едно време, нали? Хаштаг в името и нали, това е канала ти седно. И просто там, нали, всички хората се агрегираха в някакви общности, в малки канали. Отново ти за каналите някой трябва да ти каже, защото ти няма как да... Няма лист. Или ако има лист, първо са хиляди. Никакъв случай да намериш нещо. Така че някой приятел трябва да открехне за някакъв канал и да влезеш вътре да запознаеш хората, примерно. Ама няма снимки, няма нищо. Има просто буквално само текст. Тъй всичко, което виждаш. Букви. И никнейм. Нищо друго. Има си никнейма, който се казва, примерно...
Батман 666, примерно, или нещо ето такова. Да. Не може да разбереш човека. Така е, в повечето случаи това са някакви edgy тинейджери, които сигурно ние сме били. И тук може би и социалния фактор, защото реално ти завлеш този канал, трябва някой да те инвайтне, да знаеш какъв е. Реално след това разбираш по форуми. Ето този канал е примерно за еди какво си хоби, примерно за музика, игри или еди какво си. Там си има комьюнити около тях. Но най-често нещата бяха свързани с това, че ти имаш комьюнити от хора, които се виждат и примерно аз виждам тебе и ти ми кажеш: Георги, искаш ли да е в наш канал, къде са същите идиоти като тебе? И отивате и се забавлявате. И това беше микс между точно това. Социалната мрежа, но насякъде. Защото сега, едно време се събирахте примерно каквото е там, пред блока, пред на пейката или какво си. Сега можете да сте насякъде вкъщи. Ти си в хола си, в къщи си, на компютърен клуб си, събирате се и си чатите. Което беше много, много лудо за това време. И имаше едни ботове с какво беше там, какво слушаш като музика. Имаше и всякакви, да, хората си пишеха. Имаше екстеншени за мирката. Всякакви просто ти. Каква музика слушаш на Winamp? То ти пейства. Имаше цели игри, които си пишеха за ботове, където пишеш: атакувам дракона с моя меч плюс 5 и някакви такива неща, нали? То конкретно. Да. И включително и този, ако си виждал цели, този ASCII арт, където са от символи направени някакви картинки, нали, изцяло. Гигантски картинки от символи. Това е от заради мирката. Защото за да го покажеш там, не можеш да пращаш снимки. И така има някакви хора, които сядат и почват да ги рисуват с символи, нали, просто ти го пействат така. 50 реда. Някаква снимка. Но това беше на времето, да. Кажи ти сега, коя е първата по-така социална мрежа? Защото каза V-Box, каза форума, но не там е малко така... Да, аз по-скоро си мислих, с две неща ми хрумнаха сега, примерно покрай това, което каза, много интересно явление. Аз никога не съм забелязала. Ходила съм, нали, на компютърни клубове, обаче така и, нали, е така, може би как малко ми стане неудобно, че се препознава в момическия експириенс. Искаше ми се да не е толкова генерализирано. Аз също наистина съм ходила за... Само си бях на морето веднъж и ходих, защото нямам компютър и много исках да си пиша нещо. Е, сега като се замислям, нищо, нали, никакъв смисъл това да ми се случва, но в крайна сметка беше голямо, да, голямо преживяване и си спомних, че това, което казваш с леличките, които следят и обсъждат и избират ли те най-популярни клипове. И за мен това всъщност е толкова логично, защото, нали, това е модела на телевизията. Т.е. ти виждаш какво ти се представя. Хората свикнали с традиционните медии. Има един канал, който той върви и ти нямаш избор. Да. Той те облъчва и ти се чувстваш овластен. Смисъл, че можеш да вземеш решение, обаче в същото време то е това, което ти се предлага и ти свикнал от така степен да не трябва сам да мислиш. И това е много интересно, че се прилага нещо, за което е създадено за костюматизация. Нали, това е за мен много любопитно такова явление. Никога не съм го виждала жестоко. Такъв тип социално срещу социалното. Ами бонуса на компютъра клуб беше точно това, че мога видиш всевъзможни хора. Приятни лица, неприятни лица. Да. Миксовете са огромни. И правят различни неща на същото пространство, да. Може би, също и както сега отидеш във Фейсбук. Отиваш буквално, браузваш си страницата, скролваш и в един момент точно така излизат какви ли не странни неща. Какво ти се предоставя? Ти си го избрал до някаква степен, като си харесал страници, но... Точно така. Да. И сега поне, може би вече, ако искате да се насочим вече и към баш, какво си води? Баш социалното, т.е. всеки Фейсбук. Не знам, първоначално аз много ми беше допаднал Фейсбук, защото моделът беше много различен. Моделът му беше свързан с това, че ти имаш си нещо си и това ти позволява да ти екстендне взаимоотношенията с приятелите. Примерно аз, ти, Боби, сядаме и приятели сме и на Real Life. Но вече можем и в виртуалния свят. Аз да направя нещо, което мога пейсна и аз знам, че то ще стигне до вас и вие ще реагирате по един друг начин. И тогава нещата бяха много по-истински, ако можем така да ги кажем. Докато сега нещата са много... Що се смееш, Боби? Не знам, какво значи по-истински, винаги са истински. Ма не, сега всичко много се промени. Станат твърде популярни. Вече хората са свикнали да живеят с това и съвсем друга мета. Ама тотално друга играта сега с Фейсбук. Сега буквално стане едно като Circle Jerk. Разбираш, рубуване за лайкове, твърде много интеграция с това нещо. Хората започнаха да се печели пари от тези мрежи. И в един момент социалният фактор се загуби. Това стане едно като телевизия, буквално като телевизия. Пуска ти се нещо и ти понякога искаш да го виждаш, понякога не искаш да го виждаш, но в един случай, ето, както ще споменем за адове и тем подобни неща, хора, които вижда се, че има влияние, оказва социалната мрежа върху хората. И по този начин сега почва да играят и пари, и неща, интереси, алгоритми,
Защото, примерно, първият алгоритъм, който YouTube някой направил изкуствен, бил свързан с това да те накара тебе като човек, ти да седиш и да го гледаш постоянно. Тоест да си цялото време, което ти имаш, да можеш да гледаш и да гледаш YouTube. Без значение какво е. Неща, които ти харесват, неща, които не ти харесват, но идеята е по един или друг начин това те пушва, за да седиш повече в тази мрежа. И в един момент всичкото това седене в тази мрежа просто, как да кажа, в един момент ние ставаме леко роби и ние не се възползваме от нещата, които тя ни предоставя. Но поне това са моите, може би, леко по-песимистични визи. Да, аз исках само да кажа пак за общностите, нали, в тая връзка. За мен е много логичен този модел, че нещата започват от общи интереси. Сега дори това се връща, нали, с Clubhouse, с една друга медия, която ще е линкна след това, защото забравих, където имаш 5 наброя общности и избираш към кой интерес да се регистрираш. И за мен това размиване на общностите, т.е. като Facebook, където, нали, е свързано точно с това движение и по-такова индивидуалистично, че всеки човек е медия. Т.е. всеки човек има, нали, нещо, което да каже, и той е източник на някаква информация. Mm-hmm. И това е една от причините, която според мен в момента боравим с толкова, освен че информация, която е курирана за нас, нали, вместо нас, естествено, както каза, заради пари, нали, заради неща, които чисто продуктово да им продадат и така нататък. Но за мен е много интересно това, че нали, има такава възможност да работиш с... Как да кажа, източници, които не са ти... могат да бъдат и много далечни. Тоест, за мен, аз харесвам, съгласна съм с това, което казваш като движение от нали, такова за много по-приятелски и конкретно, до нещо, което някакси ти се предлага като линия. Но аз все пак намирам тая възможност човек да, как да кажа, нали, възможността си сам да инициираш движения. И това е, нали, пак, аз съм ви казвал, примерно тая курсова работа, която писах за конкретно за феминизма и интернет. И там всичките движения, които описвам в продължение на 20 години, те наистина са свързани именно с социалните мрежи. Те са точно този източник, който сплотява общности, напук на това, че, нали, има много разединения, има много караници, много груби коментари и така нататък. И за мен това е всъщност едно от така положителните качества, което исках да спомена. Хем няма общности толкова, защото нещата са размити от това, какво ти следиш, какво ти продават. Обаче хем в същото време имаш това пространство да не си се свърши, да намериш дори и помощ в някакви, нали, такива ситуации. Не знам. Интересно сега, Георги, като спомена, че до някъде заради целият този контент, който ни се излучва от екраните, ставаш поробен. Сега, често казвам, не се чувствам така. И имах подозренията, беше ми интересно да разбера, нали, точно, дали пък младежите не се чувстват така. Точно защото те са израснали винаги. С това винаги ми е пред лицето. Значи, ако си представиш първо в момента някой, който е роден и да речем на 16-17 години, той през целия си съзнателен живот е имал Facebook и там Instagram и, нали, TikTok и така нататък, всичките си неща, там каквито са модерни при младежите. И нека си той, нали, наистина им чуш, че ако утре спрат всичките тия мрежи, тия младежи се чуват какво да правят и как да се намерят дори. А пък, нали, аз не се чувствам така, често казвам, утре ако изчезнат тия мрежи, за мен се тая. Мисля, пак има достатъчно други неща, които да правя. Нали, да, но това е, защото ти предполагам не си вързан с това. Примерно, екзампъл, спират мрежите. Иска да научи някаква информация за, примерно, ивенти и тем подобни неща. Примерно, отиваш някакъв специализиран форум за тия неща. Дори не е специализиран, просто някакъв форум. Примерно, мен е все още, не знам, не само заради работа и ежедневие. Има си, да кажем, някакви още сантимент към форуми. Влизам в някакви форуми, коментирам, седа, гледам информация. И, примерно, това ми е социална мрежа, не е от най-популярните, но примерно дори BG Mama е един изключително популярен форум, който мога намерите полезни и не толкова полезни неща. Но въпросът е, че там, ако сигурно тинеш и погледнеш някакви статии, примерно ако видиш всички или общи теми, да, там сигурно ще е някакъв тотален доволш от неща, които ще имаш и полезни неща, но и не толкова. Докато при Facebook нямам този избор, как аз да си, примерно, да си регулирам какво да виждам и какво да не мога да виждам. И лично мен това много ми допада, особено при форума, като възможност. Защото отиваш, примерно искаш да отидеш някъде на туризъм. Отиваш, отваряш форум, дава ти си информация, дава ти си GPX карта, където може си на мен да си сложиш, да си линкнеш маршрут, да си правиш неща. Същи неща мога ги направиш и във Facebook, но въпросът е, че, както се казва, няма да ми излезне на хомпейджа или там тези неща. Което е малко странно, но това е и
когато е нещо много, как да кажем, всичките тези социални мрежи в Facebook са супер големи. И ти в един момент те трябва да апилнат за всеки един от нас. И в един момент малко или много някои наши, да кажем, наши интереси и неща остават незасегнати. Но това е естествено, ако можем така да кажем. А добре, във форумите няма ли тази опасност? Аз поне на такива материали попаднах, че нали, има и такива случаи за забранени канали във форуми, които са примерно на групи и общности, които спрямо срещат се за детска порнография, нали, за някакви неща. Да. Именно, защото позволява до тази степен, нали, това общество, което много трудно се траква, това иска да кажа. Да. Ами... Или не, то не е, че всеки втори ден говоря супер... Обзалагам се, че същите тези хора могат имат и Фейсбук, и всичко останало. Да. Който е някакъв фалшив и всичко. Така, според мен е, че има ги там, има ги навсякъде тези хора. Това, че абсолютно форумите имат някакво... Такава характеристика, като можеш да създаваш... Да, или лошо мнение. Да кажем, че за форумите има лошо мнение. За мен това е просто едно... Просто една платформа за комуникация на хората. И просто е твърде лайт. Аз мога си хост на форум. Както ти можеш да си направя една страничка, както ти можеш да направиш и Facebook. Точно, буквално имаш и блог страничка, можеш да направиш Facebook page. Сега... Ако искаш да си някакъв зъл... Ти ще си навсякъде. Така, да. Аз за 4chan, мисля, така се нарече, там бях чела някакви много такива репорти по едно време. Нали, еди кое си комьюнити, еди кое си свикно смятай. Но 4chan... Да. То като цяло има интересна еволюция. Откъде е почнало, бил един сайт, друг сайт. Нали, те постепенно се отцепват и включително и продължават до ден днешни да се отцепват. QAnon, да речем, нали, те се подвизават на... 8chan, мисля, че беше. Нали, всички тези такива пермутации там, които те са по-специфични вид общество, защото са много по-немодерирани и позволяват за много по-голяма анонимност. Да. Така че там наистина всеки може да пейства и да слага почти каквото си иска. Пак, нали, има хора, които роптаят, че 4chan са почнали повече да го модерират и затова отиват в другия и там, като повече го модерират, отиват следващия. Точно така, ето това беше. Но това е все пак, каквото говорим, 4chan все пак е отворен. Отворен форум, защото много от тези хора, примерно, имат такъв, примерно, затворен, примерно, Discord канал или какъвто и да е форум, където е приват. Където, примерно, наистина може да се събираме без... Ние си правиме там нашето шоу, си, без никой друг да разбира. Да влезе и да... Докато при 4chan поне всеки един, може пишеш 4chan.org, слагаш, избираш слаш нещо си и влизаш и просто виждаш, да, наистина има доста, как кажем, дистърбинг неща, може да видиш там. Не е за всеки един там. Но те там са и малко, как да кажем, малко по-особени хора, с доста по-особен хумор, доста по... Ето отново на мен ми е интересно. Каква е разликата в възприятието между по-млади и по-стари хора, да кажем. Ние отново, като ти кажем, не сме от вчера в интернет. Така че аз като гледа за 4chan и чета как се обиждат с какви думи и картинки, деца си правят и така нататък. Ме още ми се тая смисъл. Аз не го приемам навътре. Това са някакви думи в интернет и знам, че хората ги пишат, защото са анонимни. И искат те така просто да те ядосат с нещо, примерно да те засегнат, нали? Буквално като в вебинарите, всичките статии, където погледнеш в топ вестници, топ електронните ни вестници, буквално има хора, които буквално се ти пишат трол коментари, които са лично, ако някой, примерно, много хора се засягат и наистина много избухват в рейч. Изключително голям, но аз примерно ги виждам и с усмивка да оставя и гледам ти неща, но иначе... И обичаме ги четем в нашия подкаст също. Така, имаме си серия с коментари. Но въпросът беше според мен на опит, може би. Защото сега безспорно има и по-стари хора, или въобще на хора на всякакъв възраст, които просто не са толкова опитни в интернет. Аз като си представя, речем, баща ми, който трябваше му показвам тази година какво е YouTube. Нали? И се опитвам да го науча все още. Как да, какво да прави вътре. Нали, това са хора, които просто интернет е много непознат. Те не си като видят един коментар и просто го приемат много лично, все едно някой ти го е казвал е така лице в лице, пък то още не е така. Нали? И интересно ми беше дали при младите, като са израснали от малки, колко е обидно някой да ти напише на Instagram сторито или там поста, е много си смотан. Много си грозен или там, не знам какво си пише там. Еми, това е точно идеята, колко си емоционално вързан с тия неща. Ако аз съм чувал истории за мълчугани, които, да кажем, тероризира се ни в даскал, но въпросът е, че свършва даскалото, приключва. Отива си вкъщи, живота си живота свършва. Точно докато това ще кажа, да. Сега този тормоз, особено като ги знаем, какви са децата. Няма как да разчиташ на... Да, и буквално всеки един ще го види това. И предполагам...
тъй като децата вече са твърде много обвързани с тази медия, да кажем, ние много го филтрираме. Да кажем, или хората, които са по-опитни в тия мрежи, имали са и повече, и малко. Ние ги оценяваме тия неща и ще кажеш, окей, поредния идиот, абстрахирам се от това. Но може би при децата, защото те са израснали, отваряш телефона, гледаш ги нещата, и в един момент ти си става ти твърде голяма част от ежедневието. Поне аз така го виждам. Отново, мен това ми е трябва да споделиш ти. Да, да, ами аз първо да кажа, и аз го забелязвам това при по-възрастните, при майка ми, нали, като гледам как също реагира на тези коментари. Изключава, майка ми снима телефон, за да скрова в жълти медии в Блиц и да чете коментари. Това е топ. И гледа, естествено, този, който готвеше там, Иван, някой Иван. Звездев, Иван Звездев гледа. Това е на майка ми хобито, да прави сърми. Въпросът е там, което че... Което е супер. Доста уважавам. Да, да, абсолютно. Но мисълта ми е там, че това е една друга тема, която може да сгледаме после. Точно, че за мен пък по-възрастното поколение, говоря още нагоре, много често има точно това сблъсък с фалшивите новини и с невъзможността да борави в интернет, именно с достоверна информация, защото няма това възпитание и тел инструментариум. Но конкретно за младите, аз имам две впечатления. Едното е, че сега говори под, нали, поколение, което сега е в гимназия и така нататък. Значи за мен тези хора се раждат, направо се раждат закърмени с такова, с активизъм, с веганство, с, нали, това. Просто то е толкова органично и не знам, нали, най-вероятно именно тези общности, социалните мрежи и възможността да намираш толкова много инфлуенсъри, ютубъри, толкова много движения, които те подкрепят в това да паеш природата, нали, да се застъпваш за социални групи. За мен това е толкова, направо, как да кажа, органично се случва, без някакви теоретични, прямо мекото ми е било интересно нещо. Аз съм се забивала в теории, нали, такова, да го разбера, да такова. А те направо от тях извира това разбиране за справедливост, за, нали, такова, неконсуматорство, за долу капитализма. Едни такива. Толкова направо не мога да повярвам, като гледам ли разни хора в. И това е едно от нещата, което си мисля във връзка с емоционалната обвързаност на тези каузи, нали, на това сърцатото, такова, битката на фронта. Но другото, което си мислих само в тази връзка за самоубийствата, нали, много статистики и изследвания има за това, че социалните мрежи ни правят по-нещастни, че се сравняваме с хората там, за това, че, нали, нали, има много голям процент на депресия заради това, че виждаш, нали, живот, който е много далече от теб. Но същото време, в тази ситуация с самоубийство, да кажем, ако се тормозили, нали, и те обиждат за това какъв си и така нататък, дали в училище или другаде. За мен, сега както е света толкова отворен, много повече помощ ще намериш за това, което преживяваш, и много повече хора ще те подкрепят онлайн в средата, ако тая среда физически, в която си, те отхвърля. За мен това е голямото нещо, което помага тук. Че едновременно да, то вреди, обаче, когато си сам, физически около теб и се чувстваш, нали, супер пренебрегнат, обиден и нещастен, точно онлайн ще намериш тая утеха, да можеш да намериш хора като теб, които са на края на света. И тук само искам да внеса, нали, един пример, който се сещам. Аз работих като доброволец към една фондация, която помага на LGBT младежи и учители и родители на чат онлайн. И там нещата са много, нали, такива. Примерно пише някой от Силистра, който е на 16, ще го прибият, че е гей и така. И в крайна сметка, и този човек, нали, в Силистра, братче, може би няма да намери, нали, най-големия драг сапорт на света, да ходят да танцуват, нали, вок отпред пред къщата с кокошките, но какво ще стане? Ще намери, нали, някой от Америка, който да го научи, нали, като ментор и така нататък, да разбере нещо, което за него е ценно, и да се приема както се обича, както казва инфлуенсърската Изи, щастливей, нали, който те, нали, така отхвърля, нали, да ти да се обичаш и да приемаш себе си. И такива неща. И даже пак казвам, само извинявам се, последно ще вбъкна, защото сега правя едни интервюта с деца. Говоря, нали, в... говоря в към проект, който правя, и те са ACA 7 клас, нали. Да. И точно децата какво четат, нали, освен ясно фантастика, нали, неща магически, които сега са много, на, както върви с климатичната криза, антиутопии, нали, такива магиосмически неща, къде че свършва света. Ясно, че това е големия хит, нали, поне което аз забелязвам. Обаче, какво четат? Четат ей такива неща, и те четат произведения на поколението, и те четат произведения на млади хора, които според тях, нали, са толкова много близки до тях и ги вдъхновяват, и това четат и онлайн. Нали, всякакви инфлуенсери, които са близко до тяхната възраст. Това е нещо много интересно за мен, защото аз, като млад човек, когато съм била тепърва, никога не съм следяла някой на моята възраст. Никакъв шанс. Нали, гледала съм някакви хора, които са по-големи, които, нали, такова, защото в главата ми е. А те израстват с равенството. С това, че ти си толкова силен, можеш, имаш потенциал, и трябва да вярваш на тези хора, които са от твоето поколение, защото те са носителите на промяната. Това за мен е направо, нали, и мисля, че именно социалните мрежи имат едно такова, такъв тласък, че ти можеш да създаваш, ти можеш да променяш, нали, това разбиране, което и в много рекламни кампании го има, нали, т.е. за силата на човека в него. Аз не съм имал такъв експириенс. Трудно ми е да се съпоставя в момента. Ами, уместно споменем, че и още едно време имало подобни. Примерно, да кажем,
имаш някакъв интерес, който е, абстрахираме се от тези по-дип да, бе. Всъщност и неща. Имаш интерес, винаги мога го намериш. Без значение дали е социална мрежа или не. Но въпросът е, че нещо, което ме притеснява при социалните мрежи, е това, че има си, как, тук малко не искам влям конспирации, такива, но има си алгоритми, които ти казват и съвсем банално нещо е, че нещата, които генерират най-много лайкове, са неща, които са супер хепи, супер хубави неща. Примерно някой се е сгодил, еди какво си, или някакво, което е доста тегаво събитие, което да генерира по някакъв начин ярост и някакви негативни реакции. Емпатия с и в един момент сме на един или на другия полюс. И много, да кажем, това са, да кажем, 5% от събитията, които се случват. Или 10%. Останалите 90% от нещата просто минават. Или по някакъв друг начин стига до нас информацията. И в един момент много се поляризираме покрай тези социални мрежи. Или имаш, да кажем, имаш лайка, или ядосаното личице. Разбираш ли? И това са нещата, които най-много генерират, как да кажем, внимание за хората. Затова често сама ти спомена за неща, които са малко по, да кажем, тегави. Да. И те са на единия полюс. Понякога обзвам, че същите тези неща водят и на другия полюс. И според мен в един момент се случва, че виждаме само неща от полюсите. Не виждаме неща, които се случват по средата. И мене, това ми е лично на мен най-голяма недостатък на всичките тези медии. Има нещо такова, да. Като се замисля, да, като каза за позитивните, може би снимките с най-много лайка, които съм виждал, са първо роди ми се дете. Нагодеш, да, такива. Или ожених се там, можих се нещо. И при мен е като фит. Мога това наистина. Да кажем, че много неща, които са, не искам кажа сиви, но неща много просто минават. Това не, и което сега ти си казваш, да, ама ти сам си избираш какво ще видиш, какво няма да видиш. Но все пак тези системи работят на тия двете неща. Ти трябва да седиш и там да гледаш. А това са двете неща, които се виждат. И в един момент има чуш, че ти се пускат или хубави неща, или лоши неща. Цел ти малко или много да се енгейджваш с това. И в един момент се... Да вземеш страна. Точно. Си, да. И в един момент ние взимаме ни страни, които понякога ти кажеш, окей, този път няма да взема страна. Онзи път няма да взема страна. Но в един момент, когато накажеш, окей, ще взема един път страна от всичките тези неща, които се случват. И в един момент ние малко или много губиме това, което искаме да гледаме, което искаме да се случва около нас и нашето мнение. Аз мисля, че това е все пак част от човешката природа, така е, защото... Така е. Да търси някакви крайности, които да ориентир. Да, да. Ами, така ли, да, не само крайностите, но, нали, принципно сме проектирани така, че да запомняме и да реагираме повече първо на негативни емоции. Затова помниш някой, който е обидил, ма не помниш как 10 пъти някой ти е казал, че ти е хубава прическата или там. Whatever. Хубава ти е прическата. Да го запомняш. Хубава на запис. Има го това влечение, дори като погледнеш по такива легаси медии, да речем новините. Там винаги 10 човека умряха днес на магистралата. В други новини на Сандра Булък се роди трето дете. Но те си имат и такава рамка, нали? Това е задължително. Задължително първо се казва, после от света. И така, нали? Това е чисто решение, именно заради това. Аз смятам, че това е причината. В смисъл, така приковава просто вниманието и на хората, така че и тук мисля, че по естествен начин стига до там. Сега интересно е, че всичките тия социални медии са, те са още прохождащи. Нали, им горе-долу от десетина години, да кажем, че ги има. Горе-долу. И той истината е, че хората са още с чуд какво отправят с тях. Чуд с как да ги използват. Вече сме понавлезли малко по-навътре, но това не означава, че напълно сме разбрали какъв им е ефекта. А е този ефект, реално, вероятно, учени след 100 години ще могат да го изследват със сигурност, след като имало поколения, които са израснали и може вече да се види наистина нещо, защото в момента пак, нали, аз поделям мои опит и мои догадки за младежите, какво може би се случва в техните очи онлайн. Ама, нали, реално нямам никаква идея и трудно е някой да каже, защото сега пак ние дет сме поизраснали с тях, не сме чак толкова стари, че да кажем какъв е ефекта все още. Да, да. Аз само, нали, от това, аз в момента както съм, ползвам Фейсбук за новинарска медия. Там съм харесала и да, курирането е супер out of control, нали, нищо общо, показвате си някакви код, нали, което мен не ме интересува, искам, нали, искам нещо сериозно. Аз наистина много, много конкретно умишлено харесвам новинарски сайтове и това за мен е много лесно. И другата, третирам го като бюлетин и наистина се чувствам така, както ти каза,
ако ми спрят, понеже много работни, нали, там отношения, контакти са завързани, аз съм в тази културната сфера, нали, няма как. Нали, ти следиш хора, които правят изложби, трябва да гледаш Фейсбук, какви си снимките на изложбите, следиш еди какво си. И наистина аз точно така се чувствам, че даже някои от работните места, нали, чисто на проектова база, за които работя, ако спре Фейсбук, аз нямам никакъв контакт с тези хора и никой няма да си получи парите. Нали, нали, образно казано. И това е невероятно сега като феномен, нали, който се замислиш, но и друго само иска да кажа пак за. За мен е много свързано от това с. Нали, социалните мрежи и това, което си говорим, нали, за крайностите, със сигурност примерно едно от тези събития, които мисля, че се случват много активно и успешно в социалните мрежи, са тези стимули именно на гражданска активност към протест. Сега колко са искрени или не, но намерих една статистика по повод на този разговор, как те са, нали, имат колко трябва да ви прата, проследяване на еди какви си, нали, чисто движения, такива колективни онлайн, и те резултират в тази акция обществени. И това също е нещо много, много интересно за мен като ситуация. Нали, ролята на колектива, т.е. нуждата на човек да се приобщи. Нали, ето това е всъщност, което се търси. Може би, когато в реалния живот, нали, не може някакси да го осъществиш, има някаква такава по-голяма степен на изолация. И там имаш. За мен всичко води до опит за намиране на пречисляване, но в същото време, пък, както се спомена няколко пъти, то е точно по-обратното понякога. Слага бариери, нали, слага неискрено, слага, нали, някакви неща, които ти някакси не можеш да преодолееш заради дигиталната среда. И да. За мен това, което е най-интересно, което предстои, както се казва, тая метавърс и така нататък. Аз много ми е любопитно как ще станат всичките тея интерактивни неща, защото ето ли сега имахме комуникацията. Имахме кураторския момент с новите. И сега, нали, се води, че човек някакси много по-активно, интерактивно, сякаш ще участва с разни, нали, направиха едни очила, пак ги гледах покрай моите интервюта с деца. Тези очила, те са големи фенове, ти не можеш да си ги купиш, защото са много скъпи, нали, генерално, но, нали, сега е с някакъв прототип, дето, нали, ги натискаш и в някаква холограма влизаш там сред приятелите ти. Тоест, този е дигитален момент, където човек има изцяло присъства онлайн. Той изцяло, нали, има негов аватар на него, ходи на конференции, така, облича си виртуални дрехи и си ги купува. Пътува по този начин, нали? Да. Нещо като тея Sims, нали, игрите, да. Обаче в някакъв мега. И това е жестоко. В смисъл, не знам, на мен ми е много интересно как ще стане от тук нататък. Аз не съм сигурен, че казали, ще има огромна разлика. Защото в естеството си те са същото. Сега пак, може би, моята гледна точка, както обясних по-рано, ние сме започнали от това да гледаме буквички. Ай, нека да забравяме, че с първите итерации на Фейсбук какво представляваше? Един сайт, в който буквално седяхме и си пишехме въпроси, ако си спомням, правихме си някакви куизове. Буквално лексикони. Да, абстрахираме се дори от лексикона в физическия му вариант. Фейсбук, нещо, което мен е първоначално, примерно, най-яркия ми спомен с него. Имаше, примерно, има някакво фън куизче, което някой е направил с там всичките адони, които вътре има в Фейсбук. И директно, примерно, колко аз познавам Боби. И точно така. Бяха почна с някакви такива неща, някакви веб игрички, и в един момент вижте от това откъде е започна. И вече колко различно е. Сега буквално е начин на ежедневие. И сега малко ще завърнем, предполагам, към него точно след тия. И към MySpace, както ти каза, нали, всеки като си има там мета корнера, където си го проектираш както си искаш, ми това е един MySpace page, обаче 3-измерен. Толкова. Еми, реално е така, но въпросът е как ние ще се възползваме и как ще го ютилизираме. Защото можем да е нещо по-различно от куизчета и да седиме и да ти показвам, ето виж тук как съм си направил стаята, виж какво ми е червено на фото или стената. Или там, какво беше там, въображаемия имот купен с NFT-та. Да. Примерно. Така, аз не знам наистина. В момента, тя истината, че и те не знаят какво правят. Те в момента, нали, като те не могат да ти го обясня, защото те не знаят какво е. Това е тест, да. Просто е някаква много абстрактна идея за всякакви неща, които така хвърлят по стената и ще, нали, ще видят какво ще остане. Какво ще залепим. Както е израза на английски, да. Но не знам точно каква голяма роля ще има и там също ще трябва да минат едни 10-20 години преди да го измислят и стигнат до така съществото му. Но аз не мисля, че примерно за мен не би променило много това, че ще отида на конференция и вместо да гледам отново буквичките или само снимката или Zoom, камерата, или съм с триизмерен аватар представен някъде на срат на една публика. Да, с очила с виртуална реалност, така. Да, няма значение, чисто като експириенс. Да, да. Може би за младежите не е така, нямам никаква идея. Пак дали е толеранс, който съм натрупал през тия години, защото съм виждал толкова много неща. Нали, за мен се свежда до едно и също нещо. Но отново, ще видим какво ще измислят сега. Ще видим какво ще измисля. Да, и за мен друга посока е точно това за младежите, пак поколението под, нали,
TikTok, нали, това, което се получи, нали, това е много любопитно. За мен е супер интересно, че това успява. Отново аматьорско съдържание, нали, което се показва основно с движение, нали, с музика. И точно пък, точно тук сега попадаме и на тая тема, която може би съществува всичките, нали, мрежи до момента, за воайорството, нали, за човека като наблюдател, нали, който всъщност е любопитен да види тези интимни, как да кажа, кътчета на това създаване, дето не е, нали, регулирано, пак не е модерирано. То е, нали, всеки както иска да се изрази, това отново този стремеж към себеизразяване. И за мен TikTok е, нали, скандал, не мога да повярвам, нали, че има толкова, пак такова разнообразие, през, нали, в същото време има такава, именно към по-младите хора, толкова живот, нали, към тези танци, съответно, и може би в тази посока отива нещо. Много е привлекателно за тях, за мен е нулев ефект. Ама, ще ти дам екзампъл, може би това се променя и заради мнението, или нейното и очакването, което имаш към медията. Да, да. Защото, екзампъл, ако си видиш, примерно, първите Facebook постове, когато си правил от едно време, си ги скролнеш, ще се хванеш за главата и ще си кажеш, господи, това как съм го направил? Сега примерно кажеш, това не мога го песна, имам си някакво реноме, не мога такива да пост песен дивоти. Защото едно време, поне, не знам, или съм бил тогава по-млад, или просто медиите се ползваха по-различен начин. Не, хората не знаеха какво да правят с Фейсбук. Директно прави си дивоти, аз знаеш, че тя ще ми го лайкне, ще се смееме. И ще се почне някаква дискусия, докато сега в един момент тия неща не работят, защото сме влезали в едни рамки. Трябва да е снимка, да е статия, да е линк към нещо. Полезно да е образ... Нали, по... да е... Да. Така да ти кажа, малко неистинско, как да го опиша, не е нещо, което те... Имаш си автоцензура, ти сам си поставяш нещо. О, примерно слушаш някаква песен. О, ма как това ще го песна? Харесва ми, ама как ще го песна, ще ми се смеят хората. И казваш, не, оставам го. Но пред едно време аз точно това бях направил. Дори си разгледах някакви стари мои постове и се хванах наистина за глас. Казах, сега това разбира, защото някои хора си правят профила, примерно, да не можеш да видят. Да, точно така. Да. И да не виждат кои страници и такова си харесва и игри. Да не знаят кои са ти приятелите, нещата, които правиш. Което и в един момент се губи малко смисъл на това. Ти са, какво по-да хем стане? Си социален, хем... хем да си социален, ама хем да си социален в... така както ти искаш да изглеждаш социално. Да. Така че... Са... Но сега все пак знаем, че това са и големи инструменти за пари в момента. И за много млади креатори, които да имат възможност да ги финансират директно публиките, които ги гледат. За мен това е също, нали, по-революционно. Чисто новата работа, инфлуенсър. Да. Нали? И всичко, което по новините, аз поне като съм чувал, които ги гледам, нали, първо веднъж на месец, че нямам телевизия. Но, нали, първо проучване сред децата, какво искат да станат като пораснат? Инфлуенсър. Или стример, да. Ли, кое? Това ли беше друго? Некви е такива, нали? Професии, които не са съществували. Професии са, аз мисля, изкарват пари, живеят това, така че са... Абсолютно, са си, си професии, резонно... Да. Обаче, нали, са неща, които преди 10 години са били абсолютно немислими. Ако някой ти ги беше разказвал преди 10 години, че ще се смееш там и... Че някой ще му плаща да, нали, да прави някакви ревюта или, нали, да пробва бельо пред камера. Жестоко, абсолютно. Това е за мен... Това е много интересно, как да кажа, изненадата. Нали, изненадата, която човек преживява. И аз, нали, от моята гледна точка, това е израстване, за което си говорим. Това, че е толкова неочаквано, такива, нали, някакси посоки взима света. И в момента, нали, пак казвам, че именно пък без инфлуенсерите, когато си говорим за промоция на дадено събитие, пак казвам, тук си от културния сектор, ми то няма как. Имам чувство, че хората от такава степен са свикнали да следят, нали, така наречените лидери на мнение, нали, да свикнат, които вече не са. Но видите, не са политиците, нали, това не са четвърта, еди каква си власт. Те са, нали, хората, които са около тях и ги се разпознават, те се идентифицират с тях. И за мен пак казваме, тук се връщам с младежите, хора, които са близки до теб и дори чисто поколенчески. И това е голямата, големия флекс за мен. Смисъл, че това е много, аз съм много, защото едно време, какво, нали, никой не си е представил да купи картина на автор, който е жив. Нали, той трябва да умре, да мина 30 години и тогава да го купи. И единствено, ето приема един пример в Париж, Гъртруд Стайн, тя прави си приема една такава галерия с брат си, тогава за първ път купува на Пикасо картина, докато е жив. Така. Мислите, че това са много малко примери в живота, в нашата хронологична историческа такава развитие, за някой да цени творец и човек, който е жив, до него близък като възраст, да го приема за някой, на кого да се възхищава, да, нали, to look up for. Да, и това е... Всичко е по-ръстът, но сега, ако искам... Ако ти допада нещо, някой артист, отиваш, примерно, отиваш в DeviantArt форум или там където може да го намериш. Или в Instagram. Примерно, едно време, за да видиш снимките на някой човек, примерно за някакви велики фотографии, темпо на неща, или отваряш верстика, или си купуваш някаква енциклопедия. А сега буквално с един клик отиваш в страница на човека и виждаш какви са истинските неща, които той иска да ги публикува, защото много медии не позволяват тези неща да бъдат публикувани.
Докато с възможностите като Instagram това става много по-достъпно. И много хора имат възможност да показват своята индивидуалност там. Което е много готино. Може малко се губи ролята на папараците. Има и други по-интересни. Още си ги има. Още си ги има. Само, че те вече действат и онлайн. Което, между другото, ми напомня на една случка наскоро, която също така ми остана ярко съзнанието. Просто защото беше много извънземна за мен. Седяхме си в метрото, ма не мисля, че бях с тебе, някъде отивахме на кино или какво беше. И имаше някакви младежи около нас. Нали, първо 4-5-6 там, момичета, момчета са някакви такива. Не знам по-на колко си, но по-на 14-15 години. И едната там, момчето или момичето ли беше, не мога се тесни. Виж, той си е поснал сторито, виж го къде е, и тук е с някаква друга, какво е това? Мисля, не е гадже, но явно първо харесва там момчето или whatever. Нещо сорта, какви са тия глупости, човек, чакай сега, ела ми ти в моето сторито, тук да ме караме да ревнува. И почват си правят селфита в метрото и нали да постват там физиономики, глупости, емоджите, нали? Като турски сериал. Да, как се забавлява, за да се надява, че он я отсрещаш и отвори сторито и нали ще види и той си каже също. Да. И, нали, таки е много смешна история, която. Аз това наистина също не мога да си го представя. Като беше малък. Харесваш някого и така, нали? Ама то... нито знаеш, нито къде, нито какво е, нали, виждате там училище, където се виждате. Ама толкова с първоставното време, само гадаеш какво се случва. Нали? Може да го следиш, 24-7, как е живота, столкърството. И пък сега в момента всичко сиро, нали, ако отидеш, тук е туалетната, знам къде е, спокойно тук, нали, нали, все едно си бил там. Да. Което е много, много странен феномен. Една такава интимност, да ти спомена по-рано, която ние в никакъв случай сме имали като малки, но отново ми е интересно как точно променя възприятията на младежите. И за връзките в случая, да. И за работата, аз това ще да кажа. За мен всичко е точно пада на един авторитет, на едни бариери, защото и човек, твой шеф работа си, той има Фейсбук, нали? Да, и аз си ти го гледаш, да, точно така, и той си качва пияни снимки и така. И това е направо невъобразим момент, в който има такава близост, която да, тя пак е виртуална, обаче ти имаш още знаеш много повече за този човек, пък ви имате някакви дрише, нали, в съответно връзка или работни отношения и така. И това е някакво ново ниво, в което ти не можеш да разделиш ролята на човека чисто социално в живота ти от това какво е той. Защото, нали, всеки човек има да каже няколко страни спрямо това какво показва и в каква социална ситуация е, нали, според психологът. И в крайна сметка ти някакси не можеш да сложиш тая бариера. То е всичко. Нали, ти всичко знаеш. Аз сега, примерно, като ходя на театър и като познавам, нали, примерно, някакви чисто социалните мрежи и някои от актрисите, аз не мога да си мисля как този човек, който играе тази жена, нали, тук в къщата, тя всъщност е такава, живее и къде. И това е, аз не мога. Това е един постоянен процес. Да, никакъв шанс. Аз вече, защото човек нищо не може да се наслади, именно защото може би толкова е, или като гледаме филми, нека си говорим за Оскарите. Ето, моите коментари бяха: той е жена на тази, нали, съответно, то беше така станало. И аз това го мисля. И аз го мисля активно, защото за мен това има смисъл. В смисъл, за мен, аз искам, нали, като това поколение, да видя връзката на случая, нали, на човека, на артиста, това какъвто е, как се отразява в неговото творчество. Това за мен е много, нали, случая важно като фактор. Аз искам да видя каква има ли връзка, няма ли, защото ето сега, както, нали, покрай движението ми и ту, пак, нали, влизам в тази тема, просто защото има пък много тоя canceling culture, нали, което сега излиза, нали. Именно защото човек, нали, той може да е най-великият режисьор, нали, или някакъв особено в културната сфера в Холивуд, нали, излезе така много. Обаче също време да знаеш, че е бил жена си, да знаеш, че е бил сексуален силник. И това, нали, почва така и минава цялото му творчество, изчезва. Нали? Всичко този човек е, нали, нос. Той е дън, той е копае. Нали? И ето това е сега нещо, което да, също като феномен, който невъзможността да раз... Нали, това въжи за Удиалан, въжи за всички, които, нали, казват велики... Да. Сега, ако си social justice warrior, много добре. Винаги мога да разбера, когато... Теоретично тези хора могат да разберат кога си изгрешил, какво си направил, винаги ще фанат. Така че нищо не остава покрит в медиите. Дори да не си го поснал ти, но ако някой каже, че си го направил, в един момент се почва едно обикаляне и горене на вещици. Така че... Кесо културата е друга тема. Ще ни кесо, да си, Боби. Кога ще ни кесо? Някой ден, като се върнат назад в епизодите. Имат материал за кесо, мали, поре при нас. А кажете как е ставало тогава, ние си говорихме тук на крак веднъж за свалянето на филми и музика. Сега, нали, всички неща са много по-бързички, май. Е, сега вече са, да, много достъпни, интернетът е бърз и прочее. Значи аз първата си MP3-ка свалих точно през въпросния клиент, Мирката. Един от първите пъти, още когато беше... Той спомена само за интернетен карта. Това означаваше, че купуваш една карта и тя е първо 5 часа интернет, който е някакъв супер бавен. И се свързваш през телефона.
модем. С интернета, да. И общо взето свалях една петройка първо 20 минути. Една песен. Един от Естония ми беше пратил някаква песен, вика много е яка. И просто трябва да я чуеш. Езика ми хубаво, давай. И 20 минути по-късно слушам Disturbed, Down With The Sickness. Еми, good old times, какво да ти кажа? Good old times. Така че, има си ги, то чаровно си беше всичките тия неща. Чия телефон звъни в слушалките ми? Аз не знам какво да кажа, моето всичко е минимум. Близо до микрофон, но абсолютно нищо нямам, всичко ми е спряно като звук. Аз съм се спрял. Аз също. Не знам, усещах го, чувам. При мен не е звънял. Сори. Не се обаче. Кът. Извинявайте. Да. Еми, добре, окей. Къде да ресетна тогава? Пита за това, за свалянето на филми. Да, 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 значи ми не е за модема, каза се свързва телефона, MP3-ката, бавно с това. Да, да. Ами, на едно време така, пиратството си беше майсторлък, защото нямаш нито скоростта, нито достъпа, нямаш никаква идея откъде да вземеш тия неща и просто който какво ти прати. Има някой приятел с бърз интернет, който сваля един епизод на еди си кой сериал. И ти това имаш. Имаш един епизод и го гледаш 100 пъти сега. Толкова на филмите, на дискове и така нататък. Което също беше доста социален фактор. Примерно знаеш, че някой има дисковете, MP3-ките, отиваш на гости при него и буквално се почва най-баналното. Даш му един диск, той човек е с записвачката, сярате, той ти записва, защото си ми записал едно време неща, си спомням. Да, това бяха много епични. Скорошен епизод, дори ги разглеждахме тия работи. Много яко. Буквално някакви MP3-ки, които си ги изтегляли. Защото сега ти има Spotify, пускаш си нещо, окей, не ме кефи, next. Точно, да. А едно време, когато буквално седиш и гледаш, как 5-6-10 минути ще теглиш нещото и седиш и си го гледаш и така буквално с нетърпение и го слушаш. Направо ще направиш 5 сектор на диска или там ще прокъсаш лентата от слушане. Само единствено, защото е много по... Много повече ти си би инвестирал в това нещо да го направиш. И което се заражда с много готини комьюнити с неща. Примерно с аз тегля нещо, давам ти го на тебе, точно ти сам каза от Мирка. Вие мисля, че имахте някакви форум, не форум, беше там Open, беше там One. Сега ще кажа за... OptiOne. OptiSprint бяха. Те още са операторите в плене, които ни бяха направили просто локална мрежа и нали, с голяма скорост може да обменяш с другите, които са на същата мрежа. И просто имахме сайта, които бяха пълни с нелегални филми, игри, нали, каквото сетиш, всичко имаше вътре. Нали, така че бяхме в този смисъл облагодетелствани. Но исках да кажа малко за пак Мирката и прочие. Как запознах с една тумба приятели, с които нали, до ден днешен си движим. Беше през компютърна игра. Играехме компютърна игра заедно. Играехме Wolfenstein. И просто е така без нищо. Нито сме си писали нещо вътре, просто аз влизах. Така играех играта всеки ден. И явно просто и допадна как играете и писаха, абе виждаме, че си печага, влез в Мирката в този канал. Защото той е тайн, нали, смисъл ти не можеш да влезеш, ако не го знаеш. Нали? И така, нали, влезох в комьюнитито и вече съответно тогава се запознахме. Естествено, като казах на майка ми, излизам, с кого излизаш? Еми, не знам, с Twitter-ът запознах с един учета и тя поудява там, си вика, край, тук ще ме убият някъде. Да, нали, ужас. Но просто тогава си те започна да изгледа с тях и постепенно, нали, ето сега колко години по-късно сме, нали, оттам имам вечни приятелства. Точно дори през интернет такива неща. Дори с Никето. Да, точно, да, Никето. Там го познал третия човек в нашия подкаст. Много яко. Нямах представа, че е така. Да, аз си спомням, нали, за дисковете, но и за видеотеките, нали, където пак е така, взимаш назаем, връщаш много. Аз спомням си от много малка приключенията на Ягодка и такива други чудесни неща, които са ми случвали. Но спомням, всякато каза, се замислих много за това, когато каза, нали, че инвестираш, нали, нещо и ти по този начин, знаеки, че си инвестираш много по-концентрирано, като го гледаш. И аз спомням съм първите филмчета, които бях на лента с това, дето се въртих с такова проекторче, дето, нали, аз като бях много-много малко, имам такива много детски спомени, дето на стената са ми прожектирали разни приказки. Да. И това е спомен направо, никога не съм имал по-поглъщащ. Аз сега не мога да изгледам един филм, нали, аз гледам 5 минути, обаждам се, гледам такова. И си мисля точно за това страшна липса на концентрация, нали, разпускането на вниманието заради това пак overstimulation, нали, от информация, от идеи. И също така си мисля за това, аз я като си замисля, нали, като малка,
Нали, вижда се с някакви приятели вкъщи, идвате да изрязвате дрехи от картон, да обличате разни неща. Виждате се ли някъде в блока. И аз сега не мога да си представя, нали, аз нали, не съм мили чак толкова много години, искам да кажа, но никакъв такъв социален момент не ми е. Нали, за мен всичко винаги може да пишеш, да нещо такова да стане. Винаги може да се разберете по друг начин, без да срещате. Направо изпитвам мъжа да се обада по телефона. Нали. Да. Някакви такива неща, които от такава степен заменя самия начин на изразяване с писане, нали, т.е. да премериш това, което ще кажеш, да го планираш. Нали, да си спонтанни, да се видите и така нататък. Не да създадете нещо ново, защото виждате само по себе си, то е също и много енергивно. Нали, вие си разменяте, нали, чисто от така. И такава, едно такова спестяване някакси на усилия ми се вижда. Тая възможност да имаш достъп до хората по всяко време, навсякъде. Спестяване, защото представи си, ако нали, ти искаш да видиш някой колега от друга държава, ти трябва да спестиш пари, трябва нали, да планираш пътуване, време и така нататък. Едно време още повече дълго пътуваш заради нали, транспорт. А сега врача ли за секунда, просто друга часова зона най-ново да се забави с един час. Нали. И т.е. Да, някакси с свиване на това, което инвестираш, някакси го прави някакси по-малко ценно. Ами, да, спомням си, като бях в училище, имахме една програма в моето даскало да си чатим, не да си чатим, а си пращаме писма с деца от чужбина. Аз учих днес в гимназия и си спомням, че точно аз приятел трябваше праща някакво момиче или момче, не помня, всъщност. Момче беше. И директно пишеш там, буквално пишеш на немски. На ръка, да. Пращаш му го на него, лепите марки, разпреди. Pen friend, прати как го. Се води? Да. Как? Pen friend, не ли така? Сега си мислих, че са. Да, писаш приятел, да. На немски. Като си разменете писа. Не мога да кажа. Нещо са Шрайбен. Шрайбен Фройд. Искам да съм такова. Че ми като шоколадов десет. Биздумай, Шрайбен Фройд. Да. Та, реално бяха някакви готини, защото пратиш му нещо, той ти го върне. Примерно имате някакви, примерно нещо, имаш също и като колаж, да си изрежеш нещо. Изрежете снимка, примерно, да. Някакъв, аз беше, бях пратил моят любим футболист тогава. Или някакво е такова супер абсурдно нещо. Но виждаш, че човек и той се радва, пише, задава ти въпроси. Имаше кейш. Нещо време му пращаш меме. Да, ама всичко е много по-лесно. А примерно след това отиват, чакат и примерно аз мисля, че си получих един отговор, но след това не продължих да си чата с човека. Докато имах някакви мои съученички, които още си чатаха даже и години след това с някакви такива хора. Които са някакви такива супер странни приятелства, които сега хората не може да ги представят. Примерно аз сега пиша ти нещо, ти кажеш, о, господи, той идиот, блоква го край и приключва. Ема и може да види много, може да види как изглеждаш, може да види кресло, да, ходил, по-харесваш. По-спокоен си, всичко. Имаш повече сигурност. Да. Не си кажеш, той е някакъв психопат, ми праща писмо, нали? Смисъл това е, ми не е така, има някакъв... Това е много важно, за особено сега да си води, че е доста опасно време, в което живее човек и, нали... Лично аз не се сещам, освен за някаква сметка, кога съм получил писмо. Или точно така. Mm-hmm. Освен някакви романтични ли преживяете да. Се случвали? Освен нещо, тях... което е някоя валентинка, беби, да имаш. Последно не се сещам никога да съм получавал. Също не е никога. Последните 10 години съм получавал. Maybe. До година ще прата. Ще ми праща на валентинка. Ще прата. Нямаш проблеми. Абе, не искам от тебе. Нали е валентинка. Много точно това ми напомни на мен да аз разменят на писма много. Той е чисто такова ритуално, нали? Ти го мислиш, непознат човек. Пак има такова да се подготвиш как ще се представиш на него, но е толкова... Нали, мисълта, че някой е далеч, че може да се видите само за определено. Аз имах така пък, не помня един приятел, с когото, нали, като бях... Моя живот е преди мен започна, като бях малка, нали, и съответно можехме да се видим само лятото, защото майките им бяха приятелки, трябваше някъде. И е и това, дето нямаш никакъв контакт цяла година и нали, чакаш това. Да, нали, недостъпност през другото време. Тоест ограниченото време, в което нали, човек може да реализира неща. И някакси покрай това ти се води ежедневието, защото знаеш, че а сега имаш толкова много избор да случиш каквото желаеш, когато искаш, че ограниченията стават все по-малко. Има едно такова проучване, че колкото по-голям избор имаш, толкова по-малка е твоята креативност, толкова по-трудно взимаш нали, решение, защото просто се обърква. Нали... А и няма желание. В един момент ти имаш толкова много алтернативи и ти си казваш, сега, какво ти да направя и в един момент от вайка не си удиш, оф, нищо няма права, ти не занимава. И в един момент ти спускаш твърде много. Еми отново, има ги и двете положителната, отрицателната страна, защото след една година, като се видите, вие сте тинейджери, може да сте съвсем различни хора. И още не се харесате. Абсолютно. Пък, нали, ако поддържате контакт постоянно, нали, може все пак да се запази нещо там в тази връзка. Никой не знаеш. Така че да, винаги позитивното, така с потенциално негативното. Нали, отново, никой не може да каже със сигурност на този етап. Има го това. Едно време как се търсихме и се викахме. Сега цък-цък, месенджер, телефона, тъка-тъка. Преди това отивам да викам Георги, бал му казва, оф, не, той отиде да рита, ериси къде, отивам да го търса, оф, мотел отишва, ериси къде.
И така, нали, Lord of the Rings обикалям като да. Номера. Или в 2 часа след обед в адската жега, седиш и викаш там, и в един обед някоя баба излиза и те да хубава и вика Бог не стига, вика. Случва ми се, редица пъти. Но да, аз имах точно такъв тогава, това е единствения живот, единствения шамар, който са ми удрили, беше нали, като дете. След това много. Не, имам предвид, просто беше, когато именно така една баба беше казала на майка ми, че съм отишла от еди коя страна на блока. Пък аз не бях, аз си бях на стандартната страна на блока, обаче тя нали, не можа да ме намери и ме търсила. Mm-hmm. Аз си върнах, заобиколих си блока, той просто беше явно голям блок. И тогава много се оплаши, че ме изгубила, защото нали, по тази информация, че някой ме е видял, т.е. това да, че не може и сега. Мисля, че изродителите е много, хем много сигурно, хем пък има много опасности в интернет, примерно за децата. Но да, това са и с писмата, което си мисля, че може би цялостното дръпване от печата. Нали, че на нас дигитално, нали, книгите се четат дигитално, дигитално ти се случват, нали, всякакъв тип, не само комуникация, ми въобще как се информираш. Нали, аз си мислих, че преди много повече съм гледала плакатите, които са залепени, флаерите и така нататък. Та, тактилната, да, нали, да го докосиш. Да. И това, което ти кажеш да го споделиш, вие сте в компютърния клуб, ма вие заедно си говорите, нали, заедно четете, примерно, някакъв флаер. Но цялото това. Да, просто невъзможност. Това е един такъв, хората го смятат вече за пропилян ресурс. Няма да забравя, при нас имаше в Пловдив един луд господин, който обикаляше културните събития, влезеше безплатно за премиера и да изпия една чаша вино и си носеше една тетрадка, в която събираше на който види подписи. Нали... Знам го този. Бил съм два пъти в Пловдив и го знам. Жестоко. Взима ли ти автограф? На мен не. Бях на... На батали там имаше разни чужденци, които играят. Брейк, в смисъл, които играят. И нали, на всичките съди той ходеше, ги викалеше и караше с подпис по 100 пъти. Точно така. Да, на мен ми взе едно литературно четене там, като бях млада от много критическата ми кариера, която тръгва. Но да, много... Много интересно. Колекционер на автографи. Да, и някой ден може, знаеш ли, ще той сигурно ги планира да ги продава. Да, ето, буквално не знае кой се подписал. Ма много ясно. Ще се измисля. Той е важен жест. Важен е жест. Но пък сега ето, такива точно известни хора, неща, които са с автографи и така нататък, много са много именно ценни. Нали, ето, не, защото то... човека го знаете, имате приятен експириенс с тези неща, което стига. Което си стига изцяло. Еми, това е да. Често казвам, аз така понякога, като отида някъде на нали, почивка и си седа и си мисля, много е приятно, бих направил снимка, ама в същото време, че просто не се да гледам, колко ми е приятно, защото нали, децата винаги тък-тък-тък-тък. Веднага за храната, за такова, да. Като азиатските туристи обикалят цък-цък-цък. Да, помога да се отпусна, ама пак може би е за възрастта. Да, но пък на възрастните хора на баби дядовци, като покажеш снимката, и те се вълнуват, когато пък е друг процес, нали, там въобще е историята на снимането, как нали, едно време си можеш да направиш снимка само от пътуваш фотограф, нали, ако дойде в твоят град и ти се подготвяш, отива всички се обличате, нали, децата не са разбирали за какво трябва хода. Той ходи с голямото куфърче, т.е. нали, процеса на снимане и споделяне на информация чрез снимки вече е съвсем на друго ниво. Ама, като говорим за социален фактор, едно време имаше, абстрахираме се от дигитално аналогови снимки и такива неща. Едно време имаше термин албум, където седнеш и каш тук отварям, тук съм бил, там съм бил и в един момент... Тук съм на гърнето. Тук съм на гърнето, тук примерно бе дърпат ушите, тук съм на морето гол. И съм бил на 3 години. Басейна на балкона. Ама е това е сега пък нашите деца ще могат да го имат, защото като им направиш Facebook на 2 годинки и качваш всичките снимки от малък. Ама ето това е, да. Ама да, мисля, че го оценят. Мисля, че го оценят както оцениш розовия албум. Е така, който е буквално има си тук един розов албум. Който такъв сигурно са имали, нашите такъв са взели. Да. И в един обед си го отварям, гледам си го и с усмивка си гледам. А, тук съм бил това. Това е нова, тук си с луканката, тук си с пумпала. Да. Някакви абсурдни неща. И те са ни чаровни, докато сега имаш гигабайтите снимки. Колко сега пъти? Имаш сигурно през ден, младите ще мога кажат къде са били точно. Точно това ще да кажа, да, детето за фома да се гледа през ден, нали, по-моему. И в един момент тези неща просто остават и заминават. И накрая в един момент се чудиш, абе, не трябваше да направя също една снимка на това място, където съм бил. Мога да живея без това. Това е моят извод. Да, да. Имам и добре. Мисля, че много, да, и имаме снимки сега, цял запис, може така да завършим, че нещата са много задокументирани. Да. Както също беше да казвам, може да се ползват в съда, така че горе-долу. Ми много благодаря. Благодаря за поканата. И да, много се радвам, че да успяхме да си поговорим за социалните мрежи, техните измерения през поколенията и не само. Много благодаря на три мазета за техния много бурен така, принос и тяхната по-зрява перспектива и мъдра. И да,
Аз съм Виктория с рубриката Критикаст в канал 4. Слушайте ни другия път, гледайте ни и влезете в Facebook да харесвате нашата страница. Чао! Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.